Намираме се пред растение от бадем, което е формирано по системата чаша. Растението вече е в период на пълно плодоваване. Повтарям, добре е, когато чашата е изградена от 4 скелетни клона, с оглед на това, че бадемовите растения, поради това, че нямат слабо растящи подложки, растежът им е доста по-силен. Когато са 4 скелетни клона, тогава растежът си е по-успокоен и той е в по-основната част на растението. Каква е резидбата през този период? Премахват се клонки от типа на латъци, които са от вътрешността на короната. В някои случаи може да се извършва ограничаване, което да става до цветни клончета или до такива, така наречените майски букетчета. Премахват се клонки, които са конкуренти на водача, на скелетния клон. Избират се и постоянните скелетни ramена по растението. Извършва се много слабо прореждане, като най-вече се премахват едногодишни прирасти и за да се ползва сериозното вече обилно завързване на цветни пъпки, едногодишните се съкращават до цветни клонки или до майски букетчета. В основата на короната това растение е предвидено да се прибира ръчно, затова скелетната му част е изградена много ниско, което съответно ще позволи по-късно да се ограничи и скелетните клони да са на много ниска и удобна за прибиране на плодовата продукция височина. В основата обаче тези клонки, които са прекомерно сгъстяващи короната и пречещи на обработката, се премахват на някои от тях, а другите се съкращават, пак повтарям, до цветни клонки или до майски букетчета. Това е растение, което е след резидбата. Прави се преглед по растението. Премахват се клонки, които са изсъхнали в резултат от засенчването. Тоест, извършва се един вид и санитарна резидба. Трябва да се има в предвид, че с резидбата при бадема трябва да се внимава много, тъй като бадема и черешата са култури, при които плододаването трябва да бъде натоварено с около 45% от плодните пъпки. В резултат на това се чака сериозна реколта, така че резидбата трябва да е доста по-ограничена, отколкото при видовете праскова ябълка и други. Вижда се по растението множество плодни пъпки и трябва да очакваме от тях около 45% плодове. При това растение все още е рано да се извършва ограничаваща резидба на скелетните клони във височина. Трябва да има ето подобно образуване на множество цветни клончета и майски букетчета във връхната част на растението, за да се извърши ограничаващата му резидба на всеки един от тези скелетни клони. На този етап резидбата се върши над странични клонки, като всички връхни части на скелетните клони са почти на една и съща височина.